Били Съмър се вълнуваш нов роман от краля на хорара, Стивън Кинг. Тук ще станете част от сюжет, в който най-добрия в бизнеса наемен е обиец има намерение да направи един последен удар преди да се отегли. Това е Били Съмърс, един от най-добрите снайперисти в света, способен да прикрие мигновено следите си. Едва ли някой се съмнява, че нещо в работата му може да се обърка, но дали точно този ден няма да бъде фатален? Били Съмърс е изненадваща и дълго очаквана книга за любовта, късмета и съдбата, разкриваща един доста сложен персонаж и последният му шанс за изкупление.